Здравейте хора, добре дошли в новото ми YouTube видео. Днес ще сме в Ome TV. And we're gonna find a man. Let's go! Fagalla, andò, fagalla. Sì. Sì. A few moments later. Like Wi-Fi, did a good job on it. That's a hot file. Bulke, bambaranga. И да обърна камерата. То пеляра с няма файда да я гледа. Моля. Okay, let's move on. Брате, едно момиче около 3 манши, това е нормално. Виж. Какво? Йо. Какво, Нали? какво трябва да видя? Виж как едно момиче има около 3. Ау. Не е срам. Да, ужасно е. Йо. Добра. Да. Окей, беше ми приятно да си говорим, чао момичето. Ма няма да си намерим мъж скоро. Разбреш, ма, любов. Чакай Много малко. си красива. Чакай малко. Много си красива. Да, много си красива. Разбрах го, ето. Хареса се. Чао. Hello. Адиос. Адиос. Adios. Знам бе, това означава здрасти, ма. Oh my God, you are so beautiful. How old are you? Romania. Муа. На колко си? Откъде си, бейби? На 16 от София, вие? На 16 съм и I съм. need to spend more time with you. You're just everything. Whenever you Super, have time, girl, super. because I just... Имаш много сладко куче. Да. Моля да... Way to run the mood. Чеврон ли имаш в устните? Не? Значи някой много те помпи в устните. Не, това са си моите устни. Цяла България са на педали, майка му да иба. Скъпи параноялите хвана. Добре, както ме гледаш, би ли искала да те часкам отзаде? Дават ми 10 евро да те питам такива неща, брат. Аз в принцип съм машкар, обичам жени, не мъже. Добре. Просто ми даваха 10 евро, брат. Добре, примерно, тъй като си гей, би ли си хванал гадже като мен? Не. Що? Ами, защото не си имал тип. А какъв е твой тип? Ами, руси. Нищо, аз имам боя, тук мога да се бъди саме. Къде си? Грим ли имаш, бе? От порив. Не. Просто много ми лъщи, така е тук. Не, това е от светлината. Да, много ще приключваме видеото за днеска. Чао! Ще се видим в следващото.